В изключително интересна проверка, която се игра в Бистрица, ЦСКА 1948 не успя да победи втори отбор на Витоша Бистрица, който бе съставен изцяло от ветерани на отбора. Срещата бе наблюдавана от около 100 човека, а изненадващо за всички участия в нея взе и министър-председателя на България Бойко Борисов. Въпреки че не взимаше много дейно участие в събитията на терена, Борисов успя да изработи първото попадение за своя отбор, когато при един свободен удар подаде топката на Николай Божов, който с акробатичен удар изведе бистришките тигри напред в резултата, преди да изминат и 10 минути игра. В средата на първото полувреме момчетата на Адалберт Зафиров успяха да изравнят чрез Радослав Живков, който бе изведен зад отбраната на домакините и прокара топката покрай вратаря, въпреки че преди това срещу негов съотборник бе извършено нарушение. Като цяло чисти положения липсваха пред двете врати, а бистричани играха на предела на грубата игра в много ситуации. Така се стигна и до комичния момент, когато в средата на второто полувреме главният съдия реши да отсъди дуспа за домакините, която сякаш бе очакван от всички, освен от гостуващата агитка. Зад топката застана Бойко Борисов, който не успя да преодолее вратаря на ЦСКА. Съдията, незнайно защо, реши дуспата да се пребие. При втория си опит Борисов нямаше как да сбърка и отново изведе домакините напред. Самото пребиване доведе до множество гневни реплики от страна на феновете на червените, които недоволстваха от тенденциозното решение. В края на мача Георги Кънчев донесе равенството на ЦСКА, когато с хубав удар извън наказателното поле не остави шансове на стража на домакините и оформи крайното 2 на 2.